Здравейте, здравейте! Днешният автомобил Mercedes GLE 2016 година. Да видим какви сме ги свършили и тука. Така, отново снимам с телефона. Това е как беше преди да изкормим стария екран. И ще видим после кое е станало с новия. Оха, телевизор! Така. Мултимедийка с Android на мястото на оригиналния екран. Това, което виждаме в момента е оригиналното меню. В жабката има едно устройство, забито не в жабката. В централната конзола има едно устройство, през което минава звука и вкарваме цифров аудио сигнал в мултимедията. Натискаме така и изгрява Android. Това в случая е 8 ядрен процесор, 4 ГБ RAM, 64 ГБ вътрешна памет. Джойстика си работи. Управляваме си тук. Имам YouTube, Google Play, така екстричка. Така. Нямаме допълнително добавени задни камери. Колата си има оригинална задна камера, което като включим си работи оригиналната камера. Можем да гледаме клипчета. Тук. Така. Връщаме. Музичка. 2 USB-та има в жабката. Настройки. Оп. Музичка. Така. Навигация. Мултимедията има слот за SIM карта, а може и през Wi-Fi да минава звука. Директно можем да се пуснем Waze. Също така имаме и iGo. Това се работи офлайн, ако пътуваме някъде, където е проблем интернета. Всичките стандартни му други настройки си ги има, като за радио, за всеки таблет.
Тук имаме дигитален часовник, което може да се настрои да е само на лого или да показва компас. Друго. Готов, не готов. Тези неща какви са? Казвайте някои. Към мултимедията може да се добави предна камера или видеорегистратор. И от тук ще изкараме оригиналното меню на оригиналната навигация. Това е. Харесвайте, лайквайте, шервайте и до нови срещи. Чао, чао!